Въпреки че местният Димитровград 2020 не успя да се класира за националните финали в Б група, именно Димитровград прие решителния турнир за трофея. Над преварата започна с двобой между Златоград и Етър 49. Златоградчани успяха да победят и се класираха на полуфинал. След този матч се проведе откриването на турнира. За мен е удоволствие да открия този изключително важен и престижен турнир на територията на Димитровград, който ще определи най-добрия отбор в група на българския баскетбол. За домакинството си община Димитровград получи плакет от българската баскетболна лига. След откриването турнира продължи с мача между Карпополис и Медицински университет Варна. Останалите два мача за деня бяха Олимпия Ямбол срещу Спортни таланти и Шоутайм Б срещу Dream Team Троян. Полуфиналите са утре. В неделя са двубоят за бронзовите медали и финалът.